Понеси го това, малко по-малко. Кой ти го тук какво има, Вики? Ало, Вики? бяло, баба, да пи. А тук какво има в това джобче, Вики? Вики? Да седнеш, ела майко, да го... Я карай да говори нещо. Не, виж това джобче, какво е. Виж това Викче, джобче. Викче, само кажи, бабо, момченцето, как казваше на люлките, като бяхте? Какво ти каза, бабо, как не ти даде люлка? Да. И не даде да се качиш на люлката, майко? Ти какво му каза? Така. И после момченцето? Вики, я виж в това джобче. Какво имаш тук в джобчето? Викче, кажи, бабо, so Фокус. cute. Фокус. Кажи, бабо. Да? Вики, кажи, so cute. Ювентус, удариха ми. А изпей за Twinkle, бабо, песничката. Добре. Само ми кажи това момче непослушното. Какво казваше баба на люлките му, непослушното момче? Голдинези биха ли ги? Викче, Аз го имам и него. Не, нищо няма нищо това. какво казва непослушното Вчера момче? го имам, да. Аз го имам записан. Били са ги? Колко? Спирам го. Още 26 минути. Леля, каква Аз ще съвсем бъде, идиот, бабо, взеха ми се, Леля? бе. Окей. Леля, каква ще бъде?